Za namaže. A kaj misli ste vi? Jo ni v mazarini na svetu tako umazana, da se nabi še bolj umazana. Ja, jaz sem tako laufu, otroci moji, jaz sem tako laufu, da kažem moment, sem nisem jim odzajte, nekaj pa postavljamo sve. Beno, zamirte za besedo, ne? Da sem mrl v Elajšeš, ne? Vema, zdaj sem tu. Hvala, moj patron. Hvala, moj patron. Hvala ti, Bog. Hvala, Bog. Hvala, Bog, sem se prišel nazaj. Bog ti daj zdravje, Bog. Ma sem se hitro podvizil jaz, da sem prišel nazaj. Ja, je res, da sem njerdo zgore. Reči in piši, ma ne 60 mil ne dam. Ja, jaz zahvaljujem zahvaljujem po domači in če znam. Noben tč, ne bi preletel trko poti, ker ti se jo jaz prehvenil. Je bol strah, ker me je vojnil naprej. In to z mi pozna na šule. Ja, če nekaj še misli, da je tam. Na smrdi, zubejko. Na smrdi, zubejko, ki je žiro, da je. Šo, zašo ste nekaj spa? Bema, ben jemu kakšno priliko, kakšemu usmukam tam par šunlov. Jaz se, sa splača sa hvat po svetu, tukaj je naš priliko tudi kaj ukres, ne? Strige, evi, kaj mi se s tebi? Jaz sem nekaj prinesel z vojska, kaj mi se s tebi? Če se da vam pokažem, kaj sem prinesel z vojska? Zdaj vam pokažem, kje je. Kje je moje fruge? Kje je moje fruge? Ola! Tu ben jaz prodan za 20 evrov. Pojde jeba, da, jemen tudi ono pumpu, pumpu za 14. Zdaj te evo. Že vidim, da imamo reči.
Тако, с тъми кипни завязали от Ендуля, мъжа е завязали от жена. Тако ви го смагате, кой да вие сте мъжа. Ей, мен. Нема. Без га не и да сте. Еко, ки е кашне младе тука име фанта и ке са бои да би сгабиле фанта, ки е? Е, те! Еко, че, име перо ан страшно важен елемент. Ку са гра за кашно младо, че има проблем за първия за цвега фанта ки е. Ки е кашне младе тука? Ки ме сте фантани? Мудена сте тук, мудена сте тук за брат, нигда не вече върно тече. Кумер, добре сте удаваме кумер. Кумерки пресо, 100 евро. Песто горе, бе, ара неко. Не, че нам кето не. Алора казна я са тръква мартру. Ройемът, ано и знайдбук, фантастично. Вие сте тая нелията реч, кве задня из найдбе, ке е страшно корисне, страшно корисне, стън за лъвко е цуце, бензину уензъс шърбатойо. Ви кашам са не през бензина, грамо на други шърбатойо, ту са знайди американци, уени цуце ю по силен свету, ту е бензин за бил уен чърн, ви е бати, ту са тюс, беге. Ще види да нема ели не пили данес. Аз съм сега сега. И шо ма ти ли съм проведо се дали все за лъталца за квартин? Да, бабо. Нанка ту не е. Да, бабо. Да, бабо. Нанка ту не е, кен сме пръщи. Ма пак ще ти. Ма не, приялчо, приялчо. Ти е приялчо, бабар, че тежимо. Ти е агротуризът, ми ги е драго. Еко бе, майче ми е. Нише, еко бе. Еше, еше крашък, еко бе. Еше крашък, еко бе. Ей ти, камериере! Не сме вели ампанин от моталцу. Ма панин не був, е. Дейма. Десна. Три га чо манели да нас попраси. Матуй се. Гиди. Трове речи нас е. Де денес е свет лесна лесна. Ти не дай унага, ам леш уеда, че не зашолю. Красно е. Има с десни са сърта. Вечери кой глава, гиди свет. Тай сма пръшни наш. Гиди свет, се е денес. Ни веч веч пека. Забрява. Ни веч. Трябва са се збрали всі богаташи з цілка святані і са відлучили да бъде рішні проблем на оті. Я се тук мені са готовили, деше за ситлієт от тебе і омърлює, де 20 год стубля ті път на оті. І здив 10 хлєта са мене, не умърля, не е вражок, ще 80 год стубля на оті. Здив мені са страшно скрабил, Мажерен жирани, прекрасен други начина. Кажа ще. Мижерен, не мишерен, не мишерен. Не е та квартина, ни та квартинчал.